От тук насетне ще е така. Места! Здрасти, брат! Чували сме толкова пъти съждението, че е супер трудно да си жена. С поддръжките, ами че са женските проблеми веднъж в месеца. Той мъжа само осеменява, тя жената износва, после даже ражда. Кожата на мъжа се бръчка по-трудно от кожата на жената. Жената не може да си позволи да е неприветлива, докато за мъжа това е отчасти прието. Бла-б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 ла. Сега ще ви споделя 10 неща, мили дами, за които даже не предполагате. Всички мои брати ще ме разберат одма, защото само ако си от този пол, със сигурност си се сблъсквал с поне едно от тях. Преди да съм започнал, разбира се, приятели, цъкнете един абонамент на канала Чефо, за да може изпростяването с класа да се разраства. Когато цъкнете камбанка, пък вие казвате на YouTube: ей, той е маняк, искам да го гледам преди всички. Това би било прекрасна подкрепа за мен, от вас, за моя труд. Разбира се, първо се обръщаме към негово величество, абоната на YouTube канала Чефо. На въпроса кое е според него най-голямата борба на мъжа, за която жената дори не подозира, той отговаря: да изглеждат винаги силни и да не показват слабост, страх, тъга. Да не се разревеш след чувствителен филм. Да не свършат преди да са започнали. Борбата с космите по... Да. Колко трудно ни е да заглеждаме момиче с ясно изразено деколте. Да не пръднем по време на секс. Да не пръднат на масата на ресторант. Аудиторията ми много точно напипва на къде отиваме. Нека обаче аз да забия последния пирон в ковчега и да разбуля всички тайни. Време е за малко истина. Десета неудобна борба, за която само мъжете биха разбрали. Да намериш правилния писсоар. Идва време в живота на всеки мъж, в което той трябва да вземе съдбовното решение. Писуарът или туалетната. И когато избере писуара, идва нова борба пред него. Да избере правилния. Така обяснявам. Обикновено в мъжка туалетна има около 5-6 писуара един до друг. Ние, нормалните мъже, обичаме да си вършим работата насаме. Никак не обичаме тези психари, които държат да штръкнат точно до нас в този сюблимен момент. Защо бе, маняк? 5 писуара има още. Защо избра точно този до мен? Аз знам. Трябва да проверим тревата на съседа, по-зелена ли е от тази в нашия двор? Очевидно тези пичове забравят, че има две посоки на погледа в този интимен момент. Напред и надолу. Всичко друго е крипърско. С други думи, ето какво виждат жените, а ето какво трябва да виждат мъжете. Приятели, този клип достига до вас не без любезното съдействие на моите приятели от Single Celt. Български роден качествен протеин. Българската марка Single Celt създава протеин в 7 различни вкуса. Кокос, ябълка и канела, вишна, малина, банан, какао и ягода. Якото е, че не използват изкуствени подсладители, а само и единствено стевия. Няма консерванти, няма ГМО, произведено е от мляко, без хормони. Ако искате супер добра разтворимост, само с няколко поклащания, това е марката за вас. Този път реших да си взема вкус ягода и определено няма вкус на поредната химия или есенция. Аз лично предпочитам да си го правя с вода, но и с мляко става сполучливо. За нови оферти и промоции, задължително следете страницата на Single Celt във Facebook. Аз вече имам сериозен опит с няколко вкуса. Ако искате нещо не сладко, доверете се на какао. Ако искате нещо с парченца, в този случай парченца кокос, доверете се на кокоса и задължително го така смесете с мляко. Прясно, не кисело, да не се разстроите, нали? Имат ново пълно презареждане на абсолютно всички 7 вкуса, така че побързайте да си поръчате преди всичко да е изчерпено отново поради огромен интерес, нали? Промокод Чефо за 10% намаление на всички вкусове. А ако си вземете и 2 буркана, ще ви дойде още по-евтино. 9. Да си седиш на профейла цял ден и после те боли само едната буза. Тук хората без много кеш няма да имат такъв проблем. А по принцип има и други варианти да те боли само едната буза. Ха! Гей! Трябва мъжете да изберем едно. Това според мен е триъгълникът на смъртта. Ето това е борба, маняци. Това е винаги да избираш между злото
и по-малкото зло. Избери едно. На върха имаме луда, привлекателна и без гаджет. Аз не разбирам защо всички привлекателни дами са луди. Долу вляво, нормална, привлекателна и с гаджет. Долу вдясно, нормална, непривлекателна и без гаджет. Бе, какъв избор е това, бе, човече? Това е просто несправедливо. Това е малко гадно, но ще го кажа. Ние мъжете имаме 3 купчинки дрехи. Чисти, мръсни и достатъчно чисти. Достатъчно чисти, разбирай, не толкова мръсни. Малко противно, безпогрешно вярно. Ама айде, моля, знам, че и жените имате по 3 купчинки. Айде. Шеста борба, която само мъжете биха разбрали да издържиш, да не погледнеш към бюста на разгърдена дама. Ето това е истинска борба, защото ти искаш да си учтив, ти искаш да така запазиш очния контакт и да издържиш на земното притегляне. Разбира се, всичко е на твоя страна. Жената пред теб не се облякло скъдно, кръвта не ти отива към други части на тялото, въобще всичко ти помага. В един момент разбираш обаче, че единственото, на което си способен в този момент, е да водиш един формален разговор, който дори не ти е интересен, и да се опитваш да задържиш погледа си само единствено върху горните очи. Първо, има жени, които ходят нарочно полуголи, и ако не дай си Боже ги погледнеш там, където не трябва, почват едни сцени, проста, как може, какво е това възпитание? И второ, ние мъжете си имаме своя собствен кос. Приятели, ако харесвате това, което правя като видео съдържание, има два начина да ме подкрепите. Можем да си колаборираме и да направим позициониране на ваш продукт или услуга. За целта пишете на chefaroma@gmail.com за бизнес въпроси и сътрудничество. Не забравяйте, че чрез спонсорства е единственият начин аз да продължа да съществувам тук. Ако пък няма какво да рекламирате, може да ударите едно финансово рамо на независимостта на канала ми в сайта Patreon, като станете мой месечен патрон с сума близка до вашето сърце. Колкото ви е кеф, това въобще не е входна такса. Така или иначе, моето видеосъдържание ще достига винаги безплатно до вас. Пета неудобна тайна, която само мъжете биха разбрали. Публичното насищане с кръв. Какво се прави на 3.5? Говоря за публичната ерекция. Ето нещо толкова дискомфортно, неудобно и неуместно. А понякога нашият амиго си има свой собствен стил, почерк и режим на ставане и лягане. Той си заспива когато си иска, той се буди когато си иска въобще. И ти започваш да се чудиш, кой крачол е по-удобен и защо? Да придърпваш тениската надолу. Ако не дай си Боже, това се случи и на мен, защото все пак и аз съм мъж, моята тактика е проста. Просто започвам да си повтарям ултра гнусни неща. Най-често започвам да си казвам умрели бабички. Това действа, това работи, казвам. И съответно публичното себенаместване е една от най-големите борби на мъжете, а дори и на някои транссексуални. Пичове, не сте сами. Ползвайте джоба. Така препоръчително е да се използва всяка ръка в своя си джоб. Така, извинявайте за този буквализъм, но това са нещата от живот. За изпростяване с класа в кратки форми последвайте моя инстаграм на stefan.popov.chef. Там може да сте наясно с всички мои ежедневни борби и битовизми. Четвъртата истинска борба на мъжа, за която жените дори не подозират, е тази на преждевременната еякулация. Дами, ако случайно попаднете на някой изключителен бързакус, не си задавайте въпроса, Господи Боже мой, той защо е толкова бърз? Просто го приемете за един истински хубав комплимент към вашата външност. Дойде ли такова време разделно, ние мъжете в този случай използваме две основни тактики. Едно, играем с огромни почивки, на което винаги получаваме въпроса, защо спря? Или две, рецитираме българска възрожденска поезия в съзнанието си. Не, това съм аз. Но и това нещо работи. Разсейването по други теми води наистина до повече издържане, и ето това е една борба, която жените никога няма да разберат. Независимо дали става дума за това дали да изчакаш някоя дама да се напазарува или си там за свои собствени дрехи, това е ад. Казвам го абсолютно ясно да се знае, няма мъж,
който да обича да обикаля и така в мола и да върти и да прави сувалки вътре. Няма такъв мъж. Пълен абсурд. Например, ако на мен ми трябва някоя дреха, влизам и това ми е в съзнанието. Аз имам мисия в него и просто трябва да намеря конкретна дреха. Влизам и почвам да търся. И има удоволствие само ако си намериш конкретното нещо. Съответно пък ако не го намериш, аз лично го разчитам като тотален личностен провал. И гледам на тези 2 часа по магазините като тотално губене на време. Пускам ви една статия от преди 10 години, която ми беше направила силно впечатление още тогава. Китаец се самоуби заради безумното му обикаляне на съпругата по магазини. Трагедията се разиграла в град Сюичжоу, източен Китай. Двамата са престояли в магазина повече от 5 часа. Това време направили толкова покупки, че им било трудно да носят пакетите. Измъченият от шопинга мъж е изтъкнал този факт пред приятелката си. Спорът продължил, докато мъжът не захвърлил пакетите на пода и не се хвърлил от 7-я етаж на търговския център. Знам, че се разсмях. И аз се разсмях. Всички ще горим в ада. Спокойно. На второ място, борбата на мъжа, която никога жената няма да разбере. Когато мъжът настине. Рев, оплакване, умиране, предсмъртни писма, завети. Абсолютно научно доказано и обосновано е, че силният пол просто не понася добре нито психологически, нито физически грипа и настинките. Ако се здобием с такова състояние, мъжете най-често, казано народно, ореваваме орталъка. Ако една жена се здобие с нещо подобно, тя най-често си довършва деня, мъжете предпочитаме да седем на дивана и да започнем да нищим живота. Аз лично много мразя да съм настинал и най-малък дискомфорт в носа или в гърлото ме кара изключително много да се дразни. Когато мъжете сме болни, драмата е най-често срещаният страничен ефект. При нас е закодирано да очакваме да сме здрави и в постоянна бойна готовност да очакваме винаги да е така. Да сме винаги в контрол на нашите състояния и когато това се случи да не е така, това много ни дразни. С една дума, жените са с по-силна имунна система заради това как естрогенът и тестостеронът влияят на възпалителните процеси в организма. И нашият първенец, само ние мъжете си го знаем, само ние мъжете си го имаме, неудобната тайна ти винаги да целиш мухата. Ето тази муха. Да, дами, на нас мъжете ни слагат нарисувани мухи в писуарите, защото някои от нас са прекалено бавни, слепи и неточни. Всъщност в началото на 90-те години менеджерът на Шипхол летището в Амстердам решил да се справи веднъж завинаги с пръсхите и неточните струйки. Затова разпоредил да се сложат малки реалистични изображения на мухи точно до отичането, за да може все пак някъде мъжете да си канализират гнева и да се целят. Крайна сметка този млад иноватор заключил, че мъжете обичат да се целят в мухата, точно защото тя е дразнител. Дами, това бяха нашите тайни 10 борби. Напишете долу в коментарите, ако случайно съм изпуснал някоя друга тайна мъжка борба, за която жените дори не подозират. Ако клипът ви е харесал, наградете ме с един абонамент за канала Чефо и задължително цъкнете една камбанка, която винаги да ви известява, когато кача ново видео. Ето тук можете да видите моите предишни видеа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! Ла-ла-ла. Защо така? Не съм расист. Защо така? Уй-ла-ла-ла-ла. О, не! Аз съм артист.